Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където аз, монстъра и вие ще играем заедно GTA 5 паркури. Преди да започнем, ако желаете още паркури, изчупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, ако желаете да получавате известия кога снимам паркури, може да влезете в дискордът ми, а линк към него ще откриете долу в описанието. Освен това ви напомням за раздаването в Instagram на тези две брутални мишки. Ако някой от вас все още не се е записал, може да отиде и да го направи. А сега ви пожелавам приятно гледане. Много неуспех ти пожелавам да потънеш като Титаник. Аз пък, за да нямам карма, ти пожелавам страхотен успех. Ако не ме блъскаш... Кога съм посмял да те блъсна, се, аз не съм такъв човек. Леле, знам къде живееш, но за жалост не излизаш от вас. Ще те причакам. Дали? Не, не благодаря. С колата ми ще се носа минал презлегнал полицай. Ти си толкова нисък, че... Васе. Късмет да ме оцелиш тогава, защото съм... Повзимаме! Ами, другите ще вземат най-вероятно моторите. Айде на мотора, дай му! Или си с този със синята каска? Не, аз съм с оранжева каска с сини дрехи. Аха. Не, първия си, какво се правиш? С синята каска си, лъжец. За какво лъжеш? А, не си първи, наистина, оп. Оле-ле, това си е за мотори. Айде. Не! Брат, пребих се! Няма да коментирам. Не ми стигна за силката. Не мисля, че съм достатъчно... А, чакай. Разбрахме го, няма проблеми. Пади, бе! Това си е, това си е за моторчета, най-лесно. Опс, така. И си караме напред. И си караш, дано паднеш 38 чекпоинта. Доста са. Да, има къде да паднеш. Аз съм с най-близка камера за мотор на паркура, така мисля, че е най-добре. Аз не мисля, че е най-добре, но... Ей, помислих си, че падна. Къде да падна тук? Еми, не знам, нещо ти подскочи. А! Въй! Защо къде да падна? Мотора? Кое падна? Тука... Щях да мина през... Аз не знам какво беше това. О, не, вода! Минавай! Мале, минах. Не! Да. Таз вълна, защо не те погълна? Ще погълне тебе, Василе. Няма, аз си чаках да стане плитко. Оп. О, мъдри! Газ, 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 кажи ми какво трябва да направя тук. Ей, шурбаджанак, макни се тук. Тос, пак аз го видях директно. Аз не. Това е проблема. Не, GTA Mod иначе ще да те ритна. Ебе, те прътна в устата, бе! Какво направи, бе? Не знам. Обърках си бутона, иска да завия и натисна гъста. Браво. Е, само така. Дай, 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 дай. А, в какво се забих? То няма къде повече да паднеш. Да, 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 да. Ето така ще стана същото, за малко да умра. На същото. Отвивам си главата, защото мотора ми е хипер висок. Удари какво се. Се случва? Не мога минал тука. Маре, не ми стига за силката, ще откача. То сега ще ме настигне. Аз го направих. Отворя път. Кажи често, аз нарочно те излагах, защото го прескочих. А, не ми... как така му... по-бавен мотор. Къстъм ли ти е? Къстъм е. Е, как ти е по-бавен? Аз не съм с Санчес. А, ми не знам, аз с моето прелетях човек жестоко. Моя пистов мотор, в смисъл пистов офроуд мотор. По-бърз е на пистов, колкото на офроуд. Това нещо откачи. Защо завива толкова рязко? Еми... What? Защо завиваш толкова рязко ти по кук такъв? Ама-ама-ама-ама-ама-ам. Хайде, Васе, да се караме заедно. Тук искаш... трябва... Човек трябва да се качиш на пътя. Как става това? Но се прави живот. Виждам те. Е, да, ти ме виждаш, ама на пътя трябва да се качиш. Аз не се ебал. Моля?
Моля! Не! Аз ще го заобиколя, нямам намерение да го правя по паркурския начин. Въем, аз не мога да го мина! Васе! Човек, ти читна! Защо ме блъскаш, бе? Не съм читнал нищо. Читна го! Читна го! Съм читнал, съм го взел, бе! Какво говориш? А, ти не си го взел. Добре, добре, добре. Добре, добре, успокоих се. Чай, че ме ядоса. Се да не го вземеш. Това не е едно място и не може да го мина. Брат, защо моторът ми е толкова бърз? Защото е Санче, Санче вземе бърз мотор. Майко мила! Аз се чудя защо моя е по-бавен от твоя. Така. Его е нашия Shadow Hex. Да. И си мисли, че ще му позволя да е пред мен още дълго. Да. Лапка. Няма. Ти мене няма да докосваш. Сигурен си? Напълно. Ама много ли си сигурен? Много. Го правим ако сега те докосвам. Ще ти изтръгна дропчето. Защо бързаш, Васе? Що бързаш? Така припляно не се кара. Да. Сега, няма да ме копираш ти, жена, мръсна такава! Аха. А, моля? Моето мотор не е способно на това, което искаш да направиш. Твоето или моето? Моето не е способно. Моето е по-неспособно. Аааа, лоурайт мотори, изсъхни! Брат, как да го направим? Чакай, чакай, не знам. Брат, тук се чувствам като в миксър. Ама брат, аз наистина не мога да го кача това. И аз не мога, не бой се. Тук склаша е по-лесно. Опа. Въй! Айде бе! Ей, сега си дал лайк. Май сме се прецакали адски много. Аз не мога да видя къде е това лача. Брат, аз успявам да се кача, но не мога да поддържам скорост. Васе! Оу. Бях се качил за момент, човек, ама мотора ми не може. Я се качих, ама аз качих мотора. Мотора ми не може, не може мотора. Не се шегувам. Чакай. Аааа. Имам друг план. Какво правиш друго? Ут, не знам какво правя. Аре, стига се запицва точно преди да го хвани. Какво правиш? Не правиш нищо така. А! Чао, монстъре! Модна! Чао, монстъре! Чао, монстъре! Мари, кажи как го мина? Няма, аз те направих лоурайт! Айде лека! Ще бек! О, не! О, добре. Ама брат, аре кажи как! Ти ме избускай извън това! Сериозен! В момента си сериозен! Имаме проблем. Ами, това не е чест. Поправи се. Поправи се. Sounds like аре, new problem. Вземи го, бе. Аре, вземи го то скоро, бе. Така, ох, колко ми е спокойно. Ох, не, аз няма как да го направя това. Така. Не, то мотора не мога да хване лорай, човек. Джи-джи. Той може, ама много трудно. Не, не може, не разбираш ли. Проблема е, че просто пада. Не е достатъчно тежък. Оп. Пак прелетях чекпоинта! Какво му става на този мотор? Е, че ти поне си минал. Не ми се оплаквай до края на състезанието. Само ти ще го минеш. Е, другите всички са с мотори и никой не мога да мине. Не, имаше изколи. Има изколи. Има изколи. Да, късмет да минат. Те не са сигурни. Е, виж, някой друг може да те блъсне теб. Как ще ме блъсне, бе, брат? Не знам, не знам. Аз дори не разбрах какво стана. Ти ме качи отгоре върху това. Върху там, дето ходят хората. Някак си. Васе, ще те убия. Еми, виж, получи си кармата. Ще те убия, ма наистина. Ти! Добре, спокоен съм. Не, няма как, в смисъл, аз съм GG. Това е... Айде. Има някакъв начин. Мисля, че имам идея. Мисля, че имам идея. Мисля, че имам идея. Мисля, че имам... А, знаеш ли аз как почти излязох от онова, дето стърчеш отстрани? Васе, разбрах как се качваш. Как? Трябва да вдигаш предната гума. А? Трябваше да вдигаш предна гума. Е, даде.
То задната, не мога да я дигнеш. Не, трябваше да дигаш предна гума, докато си върху това, върху лорайда. Е да, аз така го правех. Нищо не си правил така, гледах те. Напротив. Ай, ще го посъщачи, който и аз. Не, напротив. Аре, не падай, бе, брат. Добре, пич. Опаля, опалянка. Пич, пич. Към... Ей, ама, аре, спи да мърдаш. Само още е 7 чекпоинта. Така, тук сме по камъните, по плажа. Готино пристанище. Сега трябва да дойдем насам, после... тук сега ще ни карат да се въртим. Да. Наляво, надясно. Не става. Не го ли направи? Не, мотора просто се отблъска от стената. Не може да се направи. Еми... Не, не, може, пак ти казвам, използвам това дългото, дето стърчи към средата. Аз с това почти излязох. И даже се чурех дали да не го направя така. Васе, направих го с лорайда. Трябва да държите, трябва да държите shift. Еми даден, то... Не, ние сме държали, ние държахме контрол, Василе, то с shift се прави. И така просто няма да паднеш от лорайда, то... никога. Да, да, но проблемът беше, че аз не можех да се кача. Не, качването е най-лесният момент бе. Еми, моя мотор не можеше. Трудно беше. Не знам, не знам, отдавна не съм карал, човек, забрал съм. Еми... Еми, аз бях забрал, само ако се бях сетил, че така работи, както да сме минали. Аз паднах на финала. Еми, аз съм втори, ама ще го довърша. Така... Дори не разбрах как стана това. Ей, това тук ме прецака, така. Просто ще го скипнах. Еми, айде, монстъре, да ти е сладко. Да, много ми е сладко, че ти помогна. Finish line! Let's go! Обичам сладичко. Карма! Оле! Ти дихаш ли? На здраве. Казва се... А, това е кихо на здраве пак. Мерси. Спокойно ще си кажа мерси. Пуснеш. Леле, ти не си на здраве. Ей сега почва. Съветвам те да пуснеш контакта, за да има максимална доза забавление. Ама... То вече не мога да го сменя. Не мога да го сменя след като хората са влязли. Кринч. Ао, под вода да сме. А, те са намалили залога или аз нямам джобни? Нямам джобни! Къде си, бе, Сладур? Ето под водата седя прав. Ай, ще заложа върху тебе. Като шамандура съм. Да. Потънала. Аз съм толкова голям трайхардър с тази кола, че даже съм с тунер до мине с офроуд. Извинете. Ебавам се, това няма особено значение. Особено за паркурите. За паркурите да, но за състезанията има. Порно. Така, айде бушчето. Брат, не мога да цялата бе, не мога. А, забравил си да го на... Нямам думи. Браво. Нямам думи, как е възможно това? Съм по-сляп от животно. Никой не го видял освен мене това от първия път. Тос пък. Аз е какво се прави. Аз го видях, просто доста късно спрях. Те всички... Не! Брат, пак ми се закачи по същия начин бронята! Това е лошо. Аз малко съм се разтрайх аргил тука. В смисъл, не че има нещо, на което да трябва да се мъча. Ох. Знаеш ли, че аз не съм изобщо в кондиция след тези кихавици? Знам, и аз като киха ми става така. Трудно направо заграя, да не казвам на кой свят се намирам. Ох, какво е хубаво да си с къстън полица. Ох, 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 ти колко напред отиде малък изрод. Някакво, ле, ле. А, брат, аз нямам карта, бе. Отново. А, така. Аз се чудя какво не ми е наред и защо ми липсва нещо. Все без карта да играеш, пътя да не знаеш. Ще щупя нещо. Щупи, щупи. Спря ли да се включиш или? Не, не спрях, нямам време. Добре, не спири, не спири. Защото имаше една лъжа тука. Лъжа? Лъжа е! Точно лъжа е. Ето го монстърчето. Добре, разгадах малката загадка. Малката загадка. Ще разбереш.
така. Кое трябваше да разбера, брат? В смисъл, аз го first райнах. Кое трябваше да разбера? Не разбрах, че трябва да падна в ограждението и се метнах отстрани. Леле, добре за тебе съм, Сладур. Значи аз на най-елементарните неща, то не че това не беше елементарно, да има, нали, има такива заблудени хора като теб. Не, водата ще ме удави! Помощ! Да те удави! Ей, излезе! Излезе, излезе, излезе! Обърка пътя. Той трябва да скочи горе. И сега монстър е? Минавам назад, обратно. Да се... Не! Леко назад, леко назад, леко назад. Падни ме, удави се! Не, веднъж ще се удавя! Качих се, качих се, качих се, не трябваше да разпавам. Добре, поправих се. God damn, аз не го оцелих. Леле, брат. Леле, брат. Много е трудно без карта. Нямам си идея, брат. Така, ама... Не, добре, добре, добре. Не, чичката, брат, разпавам. Айде сега колко те върна назад, се надур, защото не се разпавна. Не, не, защото не се разпавнах. Паднах, трепна ми ръката. Брат, трябва да спой да си пусна карта. Ама не ти трябва карта. Трябваше ми там. Ти имаш опътване. Пич, това опътване, знаеш какво куке. Добре, състезанието е дългичко, по принцип не знам ти къде каза, че не е. Дай му! Дори не виждам колко чекпоинта ни трябва. Доста са още. Тук сега са малко по-бързи. А не, баса, тук ми трябва наистина, защото аз това може да го изпусна и да стане гати и фалита. Еми, това е хубаво за мене. Ох, чакай, че аз не знам на коя планета се намирам, човек. Не знам какво ми става. Не знам, ако трябваше да правя на зигзаг някакви неща по летището, ще да се забавя хипер много. Е, тука да. Къде си бе, Шадулия? Тука съм, чакай, че... Да, в момента караш определено по-добре от мене. Ама... Опс. Какъв контекст? Какво има да се кара тука по-добре? Буквално караме направо. Не, не, говоря за по принцип. За това състезание. Леле, аз ще го прескоча, бе! Аз за това забавих, какво каза. Не, Иван, си виж как ще падна. Не, брат, за малко да падна от картата. Леле, защото скочих върху интилация. Настрани, нали? А, тук забавих. А! Е, не. Мата! Не бях забавил достатъчно. Не бой се, не бой се, не бой се. Аз паднах. Не ме е реснова 20 години. Добре, супер. Чакай, че аз кривнах гумата. Пак ти ще кривнеш. Внимавай, ще паднеш. Да, аз бъркам някакви елементарни неща. Басе, и мене също съм хвана. Еми, сори. Това е, защото искаш да ме настигнеш. Е, не пичиш, аз къде да знам, аз бях в тебе. Добър да. Шофьор си, Васе, добър шофьор си. Млакни, не го докоснах. Падна ли? Не, не биеш. Успя да се задържа. Е, мизерник! Уф, да се удариш някъде ти пожелавам. Стига бе, без такива пожелания. Нали сме приятели? Ага. Това не означава, че не трябва да се удариш някъде. На къде сме? Не виждам вас, е! Слепец. Ма не, аз буквално трябва да се доминеш. Ама аз те гледам картата дори! Кой? Не, трябва да знам на каква посока трябва да се обърна колата на скоковете. В такъв смисъл, защото иначе бавя много. Ето тук е ясно примерно в момента, да учи ви. Е, бати, то, а, ти се прецака повече от мен. А, това е, защото ме настигна и бързам. Виж, аз не бързам, аз ти просто карам. Да, но аз бързам. Пребий се. Здрасти, Васе. Здравей, да паднеш. Любимото ми нещо е, когато има нещо толкова елементарно и го прецаквам. Да. Пак да паднеш. Удано има пуст и двамата да падне. Брат, ама... Ми... Ей, монстъре, бе! Пикачу мръсен! Да, разсеят ли те поне малко? Да, разсеяме. Някой настига ли ни, защото си няма идея? Не знам. Или сме си само двамата на едно в едно. Май сме си само двамата. Брат, буквално се концентрирах, падни бе! Концентрирах се толкова много и пак го изтървах! Знам как е, Васе, знам. Пак ти дебелата кола! Айде нагоре.
Аре там на това сега да ти изскочи, не знам кое да ти изскочи. Малкия пръст. Нали знаеш, малкия пръст обичаш контрола там да го прецакваш. Млъкни, оправило се е това, няма го като проблем вече. Така ли? Пак да се появи като проблем. Изсъкни. Не! Ти да изсъкнеш! Не, ти ще изсъкнеш. Аз паднах, да, изсъкнах. Бързах тук за малко и аз да падна. Ма се изправи. Да ти се не види. Брат, много говоря. Говори, говори, Сладур, говори да ти се заклещи едната гума там, да ти се заклещи. Да не мога да потеглиш. Ах, минах, няма се заклещва нищо. Айде, лорайче. Аз се заклещих. Защо моите пожелания идват към мене? Това е RNG лорайт. Накрая има един знак стоп, който трябва да се надяваш да те хване. Смисъл? Иначе не мога да спреш, ще видиш. Мали, чакай, че чука ми върза. Окей, хвана ме стопа, хвана ме стопа. Брат, не виждам! Да не ви... Абе, защо офроуд гумите ми се хлъзгат, бе? Те всичките му ми се хлъзгат, няма значение дали са офроуд или не. Оба, респаун, разкочих го. Така... Но взех чекпоинта. Което е добре. Монстъре, за какъв стоп говориш, бе, пич? Ще го видиш на лоурайда, след лоурайда. Ти, сериозно ли се надяваше стопа да те хване? Ето е така, дай да те хване. What? Аз си го минах без стопа. Че баваш ли се как? Елементарно! Можеш да... Контролирах си гъста, например. Това е ха. Знаеш какво? Забравих, че е малко добри спирачки там. Да. Тук си прав, аз съм малко просто. Какво да се прави? Пускам на first person, защото не съм правил такова обръщане доста отдавна. За какво обръщане говориш, дори не знам. А, това е моето любимо. Да. Приятно завръртулкване, Васе. Моля? Въй, я се обърках там, за милисекунда. Къде си, бе? Падни! На тебе съм. Стига кълна хората. Няма да падна. Не кълна хората, кълня. Желавам ти успех, Василий, да си на стабилното второ място. Аз съм... Значи, преспокойно можех да го спечеля, защото ти падна на по-елементарни неща, аз паднах от глупости. Буквално от глупости. Млък, ниче много ми говориш и ме разсейваш. Това е хубаво. Айде RNG-то, айде RNG-то, сега ще взема да населя грешния път и ти ще ме биеш. Винаги завиваш надясно. Наляво е. Не е наляво, не ме лъжи. И на двете посоки трябва да такова. Прав си, на двете беше. Айде, тук сега деца няма идея какво се случва. Аха, ясно. Така. Добре. Падна ли? Не. Не падам тук така. Паднах, защото няма да... Прескочих го, брат. Трябваше да карам по-бавно. Браво, бе! Трябваше да карам по-бавно. Ей, лъжец! Ей! Ей! Бах ти лъжеца! Не го стигнах, трябваше да ти излъжи, иначе нямаше спечели. Дебелак такъв нисък гном! Гном изсъхнал! Да паднеш, да не го оцелиш! Ох, това се фана! Не мога да повярвам! Не! Ти не заслужаваш! Ти не заслужаваш! Бах ти избавника, такава жера мръсна! Финиширай! Чакам те на финала! Финиширай! Фара ти е последното първо място! Безсрамник! Да, заслужавам го! Гене го е, пуе! Да изсъкнеш! Не мога да повярвам, мислех си, че ще се усетиш. Е, какво да се усети, откъде да знам? Аз не съм такъв измамник! Пуе! Да се научиш да мамиш. Кой знае, може би този път ще приложа обратна на обратната психология. И ще кажа истината. Не, не, аз повече няма да те вярвам, а той трансформ. Ето, предното също беше трансформ. А всъщност, за тебе не беше. Как ти е? Така. Айде, не, не успех. Аз съм най-отзад човек. И не съм хвостта. Супер. Така. Ох, колко е по-приятно, като няма десинк. Леле! Васе! Обмале, минах. Минах някакси. Пак ти вързията! Ти днеска си не знам! Мокни. Втори съм. Последен да си! Леле, това е гръмна под мен. В тия гробища да те погребат! До там камион да станеш! Малко, не мислиш ли? Не. Аз мисля, че...
Не, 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 не. Виж, това са централни софийски. Ей, не, удрей! Ще те хвана за! А така, шибай го! Че ме шиба той! Баде, той пропадна в гроба. Кеглата ме завъртя! Ти сам се убиваш! Кеглата ме завъртя, бе, ей, гном! А брат, това първия ще го размажа, като го хвана следващия. Ох, мене, всеки ме шиба, днес не ми върви. Заклещихте ли се? Аз си минах над него. Абе, стига ме, удря, бе! Шибайте се, шибайте се. Това, мога са, той импостър! Изпусне чекпоинта за карвата! Йес! Какво е, бе? Ще ме блъскаш така ли? Не, ще... бро, виж, жок се зарадва, ако не ей, се беше зарадва няма. Ей, сега ще видиш, ей, сега ще видиш. Буни дадаха някакви опилки, брат. Да. Така, я кой сте? Я които респаунаха, защото си мислях, че трябва да минат по моста. Какво, пеша ли съм? Ела, ела. First person, върши работа. Не, бе, как пада моля тук, нареди си? Какво правите? Защо всички сте тръгнали на друга посока, освен мен? Освен на моите. Васе! На къде сте всички? Тайна! О, не, ще ме убият! Що не ми каза? А, взем го! Откъде го взе, бе? Къде е чекпоинта? Взем го други стълби, вие сте на съвсем грешна сграда. Аз мисля, че аз съм объркал пътя. Не знам, по принцип ти го беше объркал! Така ли? Та! Ми иначе ми върза. Тук съм в егати. Не! Добре, взе го. Дюнче. И аз съм... Брат, това е най-гадният тунел, който съм минал наскоро. А, моля? О, не. Ох, е... добре. Не, има хора сега пред мен! Въй, човек! Не, ти си... Смисъл? Ти си нереален! Ще те застрелям повече, никъде няма да те викна! Защо какво ме блъсна е преди? Защо ме блъсна, ми кажи? Абе, какъв ти е проблема с това, че съм се чукнал веднъж, бе? Мен не ме ли блъснаха? Да. Мен не ме ли блъснаха? Еми, хубаво! По толкова, че съм те блъснал, направо ревни. Пас, аз един път не съм те блъснал. Не, за сега. Другите клипове си ме правил на нише сте. Брата, ти съхне и тъпи, а ти умрял. Гей, блъснаха ме. Мале. Мале. Аре, ще ти помогна. Не! Човек! За да му помогне, Гери, какво стана са? Какво стана? Въй, оправих се. Ша... За, за какво? За какво така? Каква е тая лоша карма? Не знам да аз му помагам. Лошо днес, аз му помагам и аз се обръщам. Може да не е разбрал, че ти помага. Значи му помагаш. Абе не бе, аз сам... Да, само... В смисъл аз му помогнах и това ми застана на сено на задна. Е, значи тъп. Падна ли бе? Не. Какво карам? О, деве сте. Чай, че ми се зави свят тука. Окей, чакай, че тука подскачка малко. Леле, неприятно. Гадно. Исъхни, врата, гол! Айде. Мале, тия трябва да ги избутам без да гръм. А, нямаше значение, че гръмах. Така. О, не! Паднах. Охо, тук прекалих се скоростта, добре, по-бавно трябва да се минава. Добре, оцерах. Няма да е зле, ако ме респаунва една идея по-бързо. Няма да е зле, ако си получиш кармата. За какво карма? Че съм те чукнал веднъж. Да! Е голям прас. Да! Аз я получих, паднах. Ето. Свърши се с кармата. А таре, да не искам да респаунвам! И аз не искам, защото съм на края на това, ако падна сега ще е голям прас. Брат, много мразя това. Това е може би... Дай, какво се случва? Гадният тип... Въй, това ще ме побърка! Въй, това ще ме побърка! Ай, сега си малко ще... Окей, минах го. Без аварийно. А това трябва по бързия начин да се... При мене беше много аварийно. Тъп. Сега трябва да се засиля. Това дали ще ми стигне? Добре, и той падна. Мале, мале, не. Леле, това какво е гадно. Леле, минавам го. Буквално? Минавам го, добре. Ако не ме беше блъснал, нямаше да се озува там... насред блъсканицата.
разбирам те, Васе. Разбирам ти оплакванията. Защото излизах на първа позиция. Еми... Случва се сега. Мхм. Не, се случи и на тебе случка. Случва се. Да, ти си толкова напреде, че без коментар. Ама съм над най-гадното за мене нещо. Това не мога да го минавам, какво. Добре, супер, да не го минеш. Моля ти се, пожелай ми късмет вместо да... Няма да ти пожелая късмет. Не съм те ударил нарочно. Си се ударихте нарочно. Да, пас, се ударихте нарочно, но... Не го правя често. Е, то е достатъчно един път и на най-важното. Не стига, че си спечели едно състезание, па и... Паси. Леле! Леле, каква карма ще да получа? Мале, това беше невероятно как ми върза да не падна. На кое си, бе? Защо не мога да го мина? Защо съм толкова зле на тия? Ама на кое си? На преобръщане, Василе. Знам, аз очаквах на това тук да имам малко и затруднение, защото аз съм разконцентриран по принцип. Така. Добре, не паднах нито един път на преобръщанията. Но за малко ще чакай един път. Шом не си... И сега с тази боболечка... Оле, имам къстъм кола на това ли, сериозно? Айде, върви. Оп. Оп. Това защо го имам като къстъм кола, не разбирам. Оп. Е, ти на тия ли... А! Невърмайн, това не сте го видяли. Аз изобщо... Щеше да ме насоли, затова че не съм минал нещо лесно. И той падна. Аз паднах, защото съм сляп. Което всички знаят, че е така. Аз съм по-сляп от теб. Еми не, аз директно си се фърлих във въздуха. Ясно. Лека по лека си минаваме. Без грешка. Давай газ. Така. Ох, сърби ме. Убавка. Бръмбазък. Кое те сърби, Васе, да те почешам ли? Да, гърба ме сърби. За жалост няма. Стой, а, финала ли е тук, да те изчакам ли, защото аз се Какво ще ме чакаш? Завърши! Последната първа позиция да ти е, какво е това? Династи. Е, толкова пъти бях първи, че... А, не, Бриосо. По гуми пъдни! Оп, идвам. Айде, финиш. Мхм. А, чакай, то! То не е трябвало. Какво не прецаках се, прецаках се, never mind. Еми, горкия въз... Ало? Какво ми викаш, ало, бе? Какво ми викаш, ало? Нищо, просто. Не ми дава да те пусна да те спектейтвам. Ми да не ти дава, да не ме гледаш. Сега ще ти дам кармата. Ама ти имаш къстъмка! Ей! И какво? Следващия път ще знам коя кола продам. Зато преди турник предизвиката стои ще е тази. Защо? Тази не вярвам никога отново да я ползвам. Опс. Аз съм сигурен, че струва поне 2 милиона. Да. Добре, поне милион, за милион ще я продам със сигурност. Не вярвам, според мен ще е за... 300 хиляди макс. Уии, гледай как пада! Да, аз паднах така на второ. Айде, финиш лани от мене. Браво. И стърбушен монстър такъв. Да ти си изкриви малкото пръща. Защото оля ме тилтна хипер много. Аз не мога да повярвам как монстъра успя да ме измами. И защо изобщо му се доверих. Както и да е, беше забавно. Надявам се епизодът ви е харесал. Ако е така, чупете лайк бутон, оставете по един коментар. И се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.